K15! Кюти малко, кюти. Мора да е тука, нек да разбираш. Сигурен ли си ти го погоди? Ако го погодеше, нямаше да го бараме Волко сега. Море, Блажо, ти си имал очевидец, разбираш, видео, ти го погодих заеко ушето. Ушето го погодих, кой килфата ми има да му ги направим како на магаре, разбираш. Слушай, немoj да не ме сватиш погрешно, не оти съм рибар, ама заеко за мен е ситна риба. Че го ранеш така, ти се крие по грамушките, го бараме тука, некоя мечка да излезе и чейфа да го изтераме, че го на вишана на купа мечка. Защото сме малко лесно наоружени за мечка, разбираш. Не пред теро, разбираш. Ти нормален ли си, бе? Види го владела, не е вала стегарка, те твоето, че го навишана на мечката, само тайн тук не може да промашам тук в сърцето има да 10 души гозба да правиме, бе. Ти мечка знаеш какво дебело кръзно има. Знаеш ли ти и да погодиш, може да не е отепаш и шо правиме после колко не разпуца. Ти знаеш, що дебело кръзно ти много топля зимно време. Ти кой че не разпуца, бе? Втория метък и го мама му той стомака, че погода му на шкембето на маса и го турам тук, бе. Море, шо правиме ако нямаш втор метък, бе? Шо? Сега ти мене ме вредиш ли, ти мене ли ме познаваш? Ти знаеш, от я без 2-3 метка от дома не излевам. Еве не имам метък, и шо? Че рана, ми шо? Че дое мечката? И шо? Ке дое мечката, ке не разпуца с шамари с оклонци, чтобы ке не направи лом тук. Ти нормален си, бе? Кой дава място тебе шамара ти удари, бе, като я начекам с ова кунда, кой дой, бе, дърво е, бе, не е това. Има тука да се засон, како така сборуеш ти? Мечката има да направим тука, има мора да... Шо има да направим? Ти знаеш мечка колко яко животно и уж яко полави, им торто да не направи, бе. Блажо разбираш. Ножа мой си го видел ли ти го кафе, бе? Кой че и гюсто той и карате, аз съм учил, бе, тук не сме баве. Шо правим, ако нямаш нож, бе? Цяло време с аксиоми ми говориш. Ти нормални си, бе, я без нож не излевам никъде ни по нужда не одам голема, тук разбираш, тук нема. Шо те знам дали, може нямаш нож, бе? Отдек да знам дали. И да нямам нож, ние двайта сме мечка, шо не можеш ти мал магаре ли тук, бе? Я съм напред со характер, ти на гръба, че и се кажеш, ако не бива нищо, па че избегаме на края, бе, закачаме едно дърво. И я, шо правим и мечката, ако се качи на дървото, бе? Слушай, Ристо, я тебе те мисля, защото ти другар си ми пичка, майше. Добро, ти за кого не виваш, бе? За кого не виваш ти? За мечката или за мен не виваш? Бате, педеро, бате! Чек да видим тази ако разбираш, айде шо. Бате, това разбираш. Айде да видим тук и заеко сега. Мате, това е за мен е ситна риба, 100 пати съм ти кажал. О, ти бре ситна разбираш, шо врегаш разбираш. Я, тук видиш. Шо е във веза разбираш. Добър ден! Добър ден, дечко. Да те питам, еш ли така много промачурен ми стоиш, да не виде некой заеко тук да изтрача. Па сега, па претърча един, па мешки заяк, па сега. Отдех знаеш от тия машки? Знаеш тия машки, разбираш. Па рече, па кажи му на вие двоицата, па ще ме бъркат, па ще ми го бричат, па со джамче. K15!